ясно, че се постига с труд, това е всеизвестно. Ще ти кажа за книгите и за така присъствието на книгите в моя живот и как са ми помогнали. Няма да ви обяснявам колко важно нещо е книгата. Точно в учебника на сина ми прочетох, че това е начин на хората да оставят информация за поколения, за това, което са научили за света, за живота, да го запишат в книга, за да може да стигне до всички. Днес, разбира се, да трябва да прави същото. В никакъв случай не искам да отричам интернет като начин човек да се информира за нещата, които го интересуват, но не бива да се пренебрегне книгата, защото там може би, ако в интернет може да стигнем до информацията съвсем в един сух вид и вариант да получим така отговор на някои въпроси, книгата може би ни изгражда повече, като се сблъсваме с, примерно, с стила на един автор на Искрес, там има по-богати в смисъл, да може да се изразяваме, да ни разбира другите, тъй като това също е проблем за съвременното човечество. Хората си говорят, като че не се разбират. Може би защото не умеят да се изразяват. Така че книгата, според мен, никога няма да загуби мястото си в живота и в изграждането най-вече на хората, още с деца. Така че ви препоръчвам горещо, четете книги. Или поне се учете. Търсете начин да се учите. Най-важното, когато човек чете една книга, е не просто да проследи сюжета, а да разбере какво всъщност автора иска да каже, т.е. какво е разбирането на автора за именно темата, която конкретно се третира. Това ще ви помогне вие самите да израствате и да се променяте, т.е. да промявате нещата от живота и, разбира се, в различна възраст, вижте ги, разбирате по различен начин, колкото повече растете, по-дълбочина ще влизате. И тъй като, нали, това е нещото, с което ме, така, може би, довели на книгата, която промени живота, аз ще ви разкажа за една от книгите, която показа някакво много решаващо въздействие по моя живот, да промени едно от много важните истини в живота, а именно правото на избор на човек. Че човек във всяка една ситуация всъщност винаги има минимум два варианта. Много често ние се оправдаваме и казваме, аз нямах избор, затова поступих така, не е така, това ще разберете след време, че не е така. Винаги във всяка една ситуация човек има минимум два изхода, т.е. два варианта, понякога си много повече. И това, че ние избираме даден вариант, е примерно защото сме достигнали до това ниво и нямаме силата и смелостта да видим, че другия вариант е по-правилен, да речем. Защото този вариант ни устройва и е по-добре само за нас, обаче може би е в ущърп на много други хора. Така че основното право, с което се ражда човек, е правото на избор. И не само правото да избира, а е възможността, която носи, след като направи този избор. Ако вие вземете в дадена ситуация някакво решение, това е ваше избор, след това трябва да имате силата да понесете последствията от взетото от вас решение. Примерно, някой реши да не си напише домашното и да отиде на училище без домашно. Това е негов избор. Той може да го напише, може да го напише. Ако отиде там без домашно, трябва да понесе последствията от това, че отишъл без домашно. Но хората какво правят? Винаги си измиващи от оправдание. Аз можах тока изгасна, забравих с тетрадката. И това са обаче оправдания. И ако вие промените наистина, че сте отговорни за всеки избор, който правите, един път и второ, това, че наистина избор е ваш, вие сте тия, които решавате дали да запалите цигара или не, дали да набиете някой или не, дали да помогнете на някой или не, ще израснете много по-бързо като всъщностни хора. Не само като личности, защото има и отрицателни личности. В живота съм свидетели на много хора, които са пример, за съжаление, не е положителен. Та книгата, която ми обърна внимание на мен точно за... Сигурно не съм била много малка, не помня кога съм я получила вече. Но беше книгата на Исток от Рария и там се разказваше притчата за Арго и Каин. Не знам дали сте запознати така в някаква степен, когато, нали, за братоубийството, Арго убива Каин, и така беше да объркам. И Господ му казва, кръвта на брат ти ме вика от земята. Ти можеш да победиш греха или ти всъщност думичката, която трябваше там, това е по сюжета на книгата, се събират еврейските мъдреци да обсъждат по времето на английската библия.
Библия е преведена «Ти трябва да победиш греха». А те се събират, могат много дълго и решават, че преводът е неправилен. Истински преводът е «Ти можеш да победиш греха». И каква е разликата в съдържанието на тези две думи? Ти трябва да победиш греха, както Господ казва на Каин, нали така аз малко върхам Каин, който е убива брата си, да? Ти трябва да победиш греха, всъщност той му нарежда. Той му казва, ти си длъжен, нямаш избор. А при ти можеш да победиш греха, тогава той му дава избор. Тоест, ако искаш, можеш. Обаче, ако не искаш, ако не си достатъчно силен, ти няма да победиш. Тоест, той има избор. И всъщност, това беше за мен така една много обратна точка, когато аз осъзнах, че всъщност нещата са в мои ръце. Независимо, че аз също вярвам, че има някаква висша сила, както наричат Господ, всеки според мястото, където живее на земята, религиите са различни, но те всъщност говорим на също нещо. Аз знам, че всичко е в ръцете на хората. И това, което наричат ми е една такава приказка, че Господ дава в кошара да вкарва. Не може човек да се осланя на нещата си висши, той трябва да ги движи сам. Имаше един много вид с това повод, нали, за един, който се молил да изкара шестица от тотото. И всеки път се моли, се моли, накрая път подседава и се ядоса и казва, ми пусни фиш, бе. Тоест, ако ние не пуснем фиш, няма да може да спечелим никога шестица от тотото. Тоест, ако ние не сме дейни да вършим нещо, никога няма да успеем да постигнем това, което искам. Аз мога да искам да стана световна шампион, ако не тренирам гимнастика, а тренирам борба, няма да стана световна шампион. Или, т.е. когато искаме нещо, ние трябва да сме достатъчно, първо да знаем какво искаме, достатъчно трудолюбиви, амбициозни, да следваме пътя, който сме избрали, за да достигнем и там, докъдето искам. Не просто само да искам. Аз искам да съм известна, аз искам да съм богата, аз искам да съм красива. Само да искаме да става това нещо да правим. Това беше книгата, която, честно казвам, аз даже не знам дали по-надочно е сюжета на книгата, но много беше впечатлила тази думичка Тим Шел и цялата дискусия около превода на думата и значението. Как, примерно, един неточен превод може да така да влияе на мисленето на много хора. Ако някой сляпо чете, примерно, Библията и стриктно изпълнява нещата едно към едно, не влага мисъл, не разсъждава. Това също е много важно, когато четете книги. За да разсъждавате върху това, което четете, защото някои от авторите не ги забрави и не винаги идеите, които защитават, са точно така. Някои от тях може да отречете, някои от тях може да осъзнаете, че са устарели, че не са точни, че не са адекватни, примерно, на времето. Така че трябва, когато четете, много да разсъждавате на това, което четете и да се учите, дори и да откриете, че даден автор не е прав в нещо, това пак ви е полезно. Това означава, че вие сте разсъждавали, анализирали сте нещата и сте разбрали, че той не е прав в това и това. Вие вече сте израснали една стъпка напред. И затова така в заключение само ще ви кажа, че смисълът, всъщност, най-общо казвам смисъл на живота е в това не какво точно постигаме и реализираме, не дали сме станали световни шампиони или не, а в това, минавайки през различни ситуации, защото нали се съща, че в спорта един става световен шампион, тренира много. Да речем, един става, ако много хора искат да станат журналисти, един става известен журналист или айде 5-6, цели випуск, какво правят другите. Смисълът е в това как ние се променяме, минавайки през различните житейски ситуации, добри или лоши, успехи и неуспехи. Човек може да израсне, да стане стойностна личност, дори когато преживява много неуспехи. И обратното, човек може да деградира като личност, преживявайки само успехи и благости. Така че важното е как се променяме, когато минеме през някаква ситуация житейска, как се променяме, когато прочетем една книга. А не просто да сме информирани кой е автора на книгата, примерно каква е неговата националност, какъв е сюжетът, за да може, когато говорим за книги, да кажем, мога да знам, това е Стайнбек, това е Центикъл и Сейфикришн, това е. Нали, това е псевдоинтелект, който не върши работа. Което мога да ви кажа нарочно за книгите. Сега вече, ако искате нещо конкретно да питате, ще говоря с вас. Питайте.